Така. Здравейте. Значи да започнем от там. Днешната пресконференция е поредната, на която присъствате, която Сдружение Гласът на бащите организира. Само да кажа, че тук, освен Гласът на бащите, съорганизатор на пресконференцията е Асоциацията за социална и здравна и правна помощ, чийто председател е адвокат Васил Попов. Аз се казвам Стефан Августинов, един от тримата управляващи Гласа на бащите. До нас са Стефан Тодоров и Любо Тодоров в далечния край и човека с брадата и хубавата фанелка се нарича Владимир Ненов. Той освен всичко друго е представител и на бащите на Пловдив. Говорейки толкова много за бащи, все пак не искаме да забравяме, че обвързаността не е и не искаме в никакъв случай да дискриминираме по полов признак. Ще започнем с едни информации, така като предисловия, които са изключително важни за състоянието на българското семейно право и въобще на това, което България има проблем с децата си. Около 550 хиляди деца са в риск. Тази таблица вече сме ви я показвали на тези от вас, които са били в предишни пъти. 46-47, може би вече 48% от българските деца са това. Данните са на НСИ. Първи ги изнесахме ние на една пресконференция. След това бяха потвърдени от представители на НПО сектора, които работят в областта на семейното право. Най-честата дефиниция на дете в риск е дете, което е жертва на злоупотреба, насилие, експлоатация или всякакво друго нехуманно или унизително отношение и наказание в или извън семейството си. И дете, за което съществува опасност от увреждане на неговото физическо, психическо, нравствено, интелектуално или социално развитие. С други думи, децата, за които има данни, че попадат в областта на, по-скоро в риска от родителско отчуждение, са точно тези деца в риск. Дефинирали сме и 4 основни проблема, които съществуват в България по отношение на семейното право и риска за децата. Това са липсата на споделено родителство, липсата на правоприлагане, и тук говорим за съд, прокуратура, полиция, слабата законодателна уредба в някои части, включително семейния кодекс, включително закон за защита от домашно насилие, и който предразполага за злоупотреба с фалшиво домашно насилие с цел придобиване на родителски права. И разбира се, темата, заради която сме се събрали тук, социалните. На практика социалните са основното движещо звено за всички проблеми, които имаме. Социалните са тези, които задълбочават или наливат масло в огъня на проблемите с децата. Няколко проблема ще дефинирам за социалните. Първото, липсата на каквато и да е отговорност. Агенция за социално подпомагане и нейните подразделения, дирекциите за социално подпомагане, не носят отговорност нито административна, нито наказателна. Или ако носят такава, то е много сложно да бъде дефинирана. Отделно в член 6 на алинея 1 на закона за противодействие на корупцията има всякакви други възможни агенции държавни, включително на ниски нива, но няма агенциите за социално подпомагане. Нека да обърнем внимание, че все пак бюджета на Социалното министерство е близо 5 милиарда лева за 2024, от които 913 милиона са в програмата подкрепа на децата и семейството. Стигаме до момента, в който социалните изнасят, разгарят проблемите, вместо да ги загасят с действия или с бездействия, като активно много често подпомагат отчуждаването на деца или, ако цитираме едно становище на Национална мрежа за децата, създават предпоставки за огромна група нещастни деца
да растат без пълноценна връзка с единия си родител. Част от практиките на социалните са включително заемането на страна, включително неглижирането на насилието, и тук това е основната тема, в която искаме да говорим и да ви обърнем внимание. Адвокат Попов е освен всичко друго и адвокат на Адриан, 5-годишния Адриан, който помните, че беше искал да умре, защото е насилван от пастрока си. Тук имаме малко по-различно становище, специално ние от гласът на бащите, че майката всъщност е човека, който носи тежката отговорност, защото нещата са се случвали пред нея и тя трябва да може да носи отговорност, и защото са и дадени правата и тя отговаря за развитието на детето. Да се върнем на социалните, които, заемайки страна, неглижират насилието на деца. Тук ще ви разкажем за 3 случая за насилие на деца, подобни на този на Адриан. Слава Богу, там без такива крайни последици. И между другото, адвокат Попов ще ви каже, че и в случая с самия Адриан е имало... социалните са били известени за това, че домашно насилие се случва и също не са реагирали по никакъв начин. Тоест, социалните бягат от основната си роля на специализиран орган за провеждане на политиките за закрила на детето в държавата. Неглижират се много често документи, като почнем от закона, стигнем до документите на Агенцията за социално подпомагане за методики, говорим, стигнем до агенциите за Държавна агенция за закрила на детето, за документите, които са, примерно, как се работи при случаите на деца в риск от родителско отчуждение и така нататък. Както вече казах, акцентът днес е, че социалните на практика насаждат родителското отчуждение. Отделно допуска се един много хубав термин, който, извиняйте само за секунда, че забравих да си пусна самолетния режим. Един много хубав термин, който е въведен в една методика за изслушване на деца в синя стая, той се нарича инструментализация. Инструментализира се детето от родителите, но включително и от самия административен орган. Малко по-късно ще чуете от момчетата как пред служители на ДСП, пред психолози, дете признава, че е бито и в същото време никой не обръща внимание, включително тази информация изпада някакси незнаено от докладите, които се подготвят пред съда. Изказвайки моето лично мнение, смятам, че социалните действат, специално тук ще разгледаме на няколко дирекции случаите, фрапиращи особено във Варна, действат като координационно звено между съд, полиция, евентуално прокуратура и заемайки някоя от страните, те на практика предвещават и пренареждат истинския изход, който се случва от този случай. Отделно от това, като се върна и на изречението, че не носят никаква отговорност, на практика системата за проверка на случаите се върти в абсолютно безкрайен цикъл и този безкрайен цикъл води до следната ситуация. АСП проверява ДСП през регионалните, през РДСП. Тоест, агенцията, ако подадете сигнал, че нещо е нередно в дирекциите, агенцията казва на дирекциите, я вземете се, проверете, и дирекциите съответно отговарят обратно. Всичко е наред, няма да се притеснявате. След малко ще ви покажем конкретни документи в тази посока. Но един пример за това, и започваме с Влади Ненов. Един пример за това как работят АСП и ДСП. Аз разполагам по моя случай с протокол, с отговор, на моя жалба срещу
действия на дирекция социално подпомагане, в случая Лозенец, които са незаконни, в които примерно не е съставен протокол от извличане от на деца с полиция и така нататък, незаконни действия. И отговорът е, че съм бил твърде нервен и затова не е съставен протокол. Както искате го разбирайте. Влади Ненов от Пловдив е едно от лицата на битките, които водим, които включват и споделеното родителство, но то е благодарение на него част от случаите в ДСП Пловдив бяха разкрити и как тази дирекция работи на практика в нарушение на основната си дейност за закрилата на децата и защитата на техния основен интерес. Прекалих с времето. Влади, заповядай. Здравейте на всички. Аз съм Владо от Пловдив, от бащите на Пловдив, баща на 2 деца. Днес те са с мен тук. Искам да им кажа, че ги обичам, понеже рядко ми се случва, за съжаление, на живо да им го кажа. Ради Оги, обичам ви. Преди да продължа, ние сме се събрали днес тук, обаче какво всъщност искаме, за какво се бориме? Това е най-логичният въпрос. Може да си говорим много неща, да въртим документи. Защо сме тук? Тук сме заради децата, заради вашите деца, заради нашите деца, заради всички деца на България. Защото това, което се случва, не ми се случва само на мен, не им се случва само на господата около мен, то се случва почти на всяко второ дете. Почти. И всъщност какъв е проблема? Проблема е, че има много хубаво разписани методики, които обаче не се прилагат. И сега тук въпрос е, давам ви няколко примера. Аз водя битка да виждам децата си, да участвам в живота им вече 4 години. С кого водя тази битка? Очевидно с другия родител, който не смята, че аз трябва да съм част от живота на децата, нашите деца. Обаче в тази битка са намесени институциите, които са под формата на насрещен вятър. Отивам да подам сигнал къде? В отдел закрила на детето. Не закрила на бащата, не закрила на майката, не закрила на прищявки. Закрила на детето. И подавам следния сигнал. Те много хубаво са го възпроизвели. Подаден е сигнал от бащата господин Владимир Ненов за родителско отчуждение и психически тормоз. И така нататък. Можеш ли да цъкнеш следващата снимка, молите се? От същия доклад. Доклада е 2 страници. Ето това е. Вижте как завършва доклада. Значи те разбират тези хора, служителите, че има някакъв проблем, приемат ми доклада, аз съм им дал видеа. Дал съм им подробно 12 страници описание. На мен ми се налага, понеже често съм заплашван, че няма да си видя децата, ушите ми са чували какви ли не глупости. Какви ли не. И си ходя с една бодикамера така на публичните места и с тази бодикамера обикновено записвам как децата като ме видят хвърлят всичко. Раници, каквото носят, якета, тати, и скачат да ме прегърнат. Един ден, след като сме били цяло лято на екскурзии, на почивки, на делфинариума във Варна, на въжени паркове, къде или не, един ден излиза дъщеря ми. Не я е срам, аз знам, че ме обича. И аз се обичам. Обаче тя беше поставена в много гадна ситуация. Дете на 5 години тогава. Излиза и с срам в очите, гледа надолу и се оказва, че трябва да рецитира едни думички, с които тя самата не е съгласна, ама така някой е вменил да ги рецитира. И ушите ми чуват. Тати, аз не искам да си ми родител повече. Не искам да имам 2 родители. Не искам да те виждам. Отстрани седи майка ѝ и се усмихва. Дали има връзка между думите на дъщеря ни и присъствието на всички там? Има хора, които да установят. Обаче моята бодикамера хваща всичко абсолютно спонтанно, непринудено. И това се случва не веднъж, не 2 пъти. Това се случва няколко пъти. Събирам аз видеята, давам ги, описвам и казвам, добре бе хора, в отдел закрила на кой? Закрила на детето.
Им казвам, добре бе хора, вижте, моля ви се, съдействайте ми, на мен, на дъщеря ми, на сина ми, да не преминават този тормоз. Това е опустошително за психиката на едно дете. Ако тя наистина не ме обича майната ми, аз ще ходя някъде си гледам живота, ама знам, че децата обичат и двамата си родители. Винаги е така, освен ако няма някаква тежка причина. Отдел закрила на детето, вижте какво пише. Предлагам затваряне на сигнала, а оценка ще бъде извършена след провеждане на срещата. И с кого е проведена тази среща? С майката и с детето. От кого е отчуждено детето? От тях ли? В смисъл, срещу кого е настройвано? За 4 години аз съм подал над 10 сигнала. Нито един път отдел закрила на детето не са открили проблем. Нито един път. Всеки път проблем няма. Що? Вероятно, защото затварят сигнала предварително. Аз на този сигнал съм получил отговор. Какъв е отговора ми? Разбира се, няма проблем. Как да има? Те не са направили среща. Вследствие се оказва, че среща е направена, но аз не съм участвал. Как са разбрали, че няма проблем? Само те си знаят. Друг случай. Може ли да цъкнеш следващата, моля ти се? Август месец. Миналата година. 2024. Отивам и пускам поредния сигнал. Отново отдел закрила на детето. И казвам, хора, аз искам да присъствам на първия учебен ден на дъщеря ни. На мен обаче ми отказва на информация. Не знам къде да отида. Пускам сигнала на 20 август. Правим срещи и така нататък. На мен ми се налага да извадя телефона си. Така бъркам в джоба, вадя телефона и започвам да записвам срещата, защото след поредният абсурден отговор, на мен ми е ясно вече как ще протече. Когато вляза при тия хора, те ме обиждат, карат ми се, че не съм достоен родител, че не си обичам децата, че съм забравил за тях и какви ли не други глупости. Вадя телефона, записвам, жалвам се и в момента имам дело. За какво? За обезщетение. От служителя, който съм записал, който затваря сигналите преди да извърши проверка. Защо имам дело? Защото съм си позволил да запиша държавен служител на работното му място. Как злоупотребява, как извършва системни нарушения. И се подиграва с правото на всички деца. Ще цъкнеш ли, моля ти, със следващата снимка? И какво се жалвах аз в този сигнал миналото лято, че искам да отида на първия учебен ден, ама не знам къде. В кое училище е записана дъщеря ни. Вижте отговора. Относно учебното заведение, което ще посещава дъщеря ви Радина през учебната 2024 и 2025 година, майка й казва, че не сте обсъждали с нея тази тема. Това е отговора, който аз получавам от отдел закрила на детето. Тоест те казват, да бе, ние извикахме майката тук, питахме, а тя, ти наистина ли не му казваш къде си записала дъщеря ви? Да, що да му кажа? Добре. И пише, да, господин Ненов, вие наистина не знаете къде да отидете на първия учебен ден, така е. Обаче, до там, казано се приключва, никой не намира проблем в това. И за тях е абсолютно окей. И вижте, в отговора те самите не ми казват къде да отида. На всичкото отгоре отговора го получавам на 16.9, ако видите в дъното подчертано. Ден след първия учебен ден. И това е съвсем нормално. Може ли да върнеш предната снимка, моля ти се? Друга част от сигнала, вижте второто изречение. Майката е отказала да подпише декларация, посочен също, секунда да си го видя, че не мога да метна до там. Посочва също така, че майката е отказала да подпише декларация за даване на съгласие бащата да извежда децата извън страната. Според него, майката използва децата като разменна монета и желая бащата да й подари кола, за да може той да извежда децата извън страната. Хайде сега тук да си поговорим за българския тълковен речник. Там има две хубави думи. Отвличане е първата. Откуп е другата. Какво значи отвличане? Да държиш нечии близки хора против волята им и да ограничаваш контактите между тях и някой любим. Какво значи откуп?
Когато държиш някой като заложник, да кажеш, ми добре, дай ми нещо материално, аз ще ти върна любимите ти хора. Сега, аз като подавам сигнал за това, че децата ми са ползвани като разменна монета, цъкнеш ли, да, моля ти се отговора, те ми връщат, като пак тук съм предоставил имейли, документи, всичко изчерпателно. Те ми казват, във връзка с спора ви относно ваш автомобил, ОЗД при отдел закрила на детето при ДСП Пловдив няма правомощия да се произнася по имуществени спорове. Хубаво, ама аз казвам, че децата ми, нали, са държани против волята им, иска ми се откупна среща, предоставил съм документи. Това какво общо има с автомобила? Тук си говорим за децата. Да, така работят отдел закрила на детето. Имам много примери и за съжаление нито един от тях не е положителен. И тук сме се събрали да си поговорим за проблемите, за да може да ги решим, не просто да мрънкаме, не да се оплакваме, а да намерим решение, защото решение има. Има много хубаво разписана методология, има правила, има всичко необходимо. Единственото, което липсва, е служители, които да искат да си свършат работата. Защото и служители има. Единственото, което липсва, е желание от тяхна страна да свършат нещо за децата. Това е. Благодаря. Благодаря аз на Влади. Адвокат Попов подсказа тук, че има принуда всъщност на децата какво да правят, но той ще го каже после. Кой от двамата Тодорови ще започне? Любо, заповядай. Здравейте на всички, казвам се Любомир Тодоров, родом съм от Балчик, живея в Добрич, имам проблеми с закриване на детето Варна. Аз съм най-вероятно с най-голям стаж в тези неща. От 2015 година имам проблеми с бившата ми съпруга и с виждането на детето. Като ще започна с това, че 5 години не бях се виждал детето, за да стигнем при един психолог във Варна, детето да попита: чичко, ти кой си? И тогава взех решение да остана в България, преди това живеех в Англия. И оттам натам ми почнаха проблемите с закриване на детето Варна, като ще ви разкажа за най-фрапиращите от тях. От 2019 година до 2025 година съм подал около 20 сигнала, жалби и други подобни, като не съм получил нито един отговор. Дори не са си направили труда да ми отговорят като колегата. Най-фрапиращото от това, което мога да разкажа, е, че през 2023 година, юни месец, сина ми беше разпитан в синя стая пред психолог, психиатър и служител на закрила на детето Варна. И в този разпит в синя стая сина ми сподели скандални неща. Първо, детето каза, че майка му е липсвала с месеци и не се е грижала за него. И оттам натам детето сподели, че то е било, как да намеря точната дума, детето е било карало да се чувства виновно, при което е започнало да се самонаказва, като се е биело шамари. И това става в продължение на повече от 3-4 години. Говорим за дете на възраст между 6 и 8 години, което е споделило в синя стая пред всички тези хора, че то се е чувствало като най-лошия човек на света. Дете на 6 години твърди, че той е най-лошия човек на света. Въпреки всички тези твърдения в синя стая на детето, а всъщност после са потвърдени от експертизата по делото, че детето не е наговорено, че детето не му е повлияно и не му е формирано мнението, закрила на детето абсолютно нищо не са предприели по случая. Дори не включват това, което е казало детето, като сигнал към съда, да го в някой доклад или в някой как се казва, протокол, да, нещо да го споделят, че съществува този проблем. Абсолютно го неглижират, все едно нищо не се е случило. Даже преди да излезат официалните данни, аз получих информация, че според тях детето се измисля. Другия проблем, за който иска да разкажа, е, че дори до момента, въпреки многобройните дела, които съм водил, аз не мога да разбера кой се е грижал за детето ми, тъй като твърденията на майката са, че работи до 19 часа, прибира се от работа около 20-30, а в този момент сина ми трябва да е на училище до 4-4:30 и аз не знам до ден днешен кой взема детето училище, кой се грижи за него, докато майката е на работа. И това нещо не може да влее в съда като информация или да се работи по този сигнал
и да се докаже реално детето ми стои само или някой полага някакви грижи за него. Най-фрапантното нещо, което искам да ви кажа, е, че през 2022 година детето ме помоли да не пускам повече сигнали и жалби до закрила на детето, тъй като закрила на детето го разпитвали с жалбата пред майка му. И реално, когато аз съм споделял за някакви проблеми или нещо, те задават въпроса на детето и майката отговаря вместо него и те записват това, което отговаря майката. Това е абсолютно неприемливо. За мен, като родител, няма как да толерирам дете на 6 години да казва, че е най-лошият човек на света. Смятам, че като общество трябва да вземем някакви мерки това да не се случва. И смятам, че закрила на детето е време да свършат работа и да пишат до съда и докъдето трябва това, което реално се случва. Аз нито искам закрила на детето да ме защитава, единствено, което искам от тях е да са закрила на детето, а не някаква друга закрила, която и неясно на кого и защо. Ами, благодаря ви. Това е от мен. Да оставим повече време на адвоката. Любо, благодаря. Сега ще дам думата на Стефан. Само да отбележа, цитирам протокол от изслушване в синя стая в съда. Любо, нали така? Да, така. Мама ме караше да се чувствам виновен. Идеята за шамарите не беше моя. Тя каза най-много себе си да мразя тогава и си удрях шамари, защото мислех, че това нещо е лошо. Това е дете в синя стая, в специализирано помещение за изслушване на деца. Казва, че майка му го е карала да си бие шамари. Ако си мислите, че има реакция от съда или от социалните, при Стефан Тодоров, който сега ще каже, имаме случай на насилие, при който насилието се покрива от социалните. И така, добър ден от мен. Казвам се Стефан Тодоров от град Карлово, но в момента се намирам в град Варна, където се намира и дъщеря ми, за да мога да я виждам всяка седмица. Както разбрахте, проблемите с социалните са не един, като започнем от неправилно отработване на сигналите по наредбите и така нататък, но днес ще ви споделя един конкретен случай, който се случи с моята дъщеря. Един ден, прибирайки дъщеря си от детската градина, когато я качвах в колата и я хванах за ръката, дъщеря ми се разплака и започна да ми обяснява как ръката я боли, защото е била дърпана от пастрока си. Същия човек я е дърпал и се е карал същата вечер. Както можете да видите, това е скриншот от амбулаторен лист на спешното при окръжна болница в град Варна. Има последвало и медицинско удостоверение от съдебна медицина град Варна, което също ще ви покажем сега. Мисля, че го имаме. Да. Което потвърждава, че детето е имало кръвонасядания, подценяване и така нататък. Съответно, нямаше особено предприети мерки. Не беше направено нищо конкретно, беше искана една заповед за незабавна защита, която не беше одобрена. Подавани бяха сигнали и към социалните във Варна, които естествено нищо не можеха да направят, трябваше да се търси правата от съда. И така известно време продължава нашия случай точенето до съда, докато стигаме... Имаме и едно становище също от детски психолог, при който детето е ходило на частно, така да се каже. В него какво пише? Преодоляна е бариерата, така. При въпрос от психолога, кой те дърпа за ръчичката, детето ясно отговаря, Ичо ме дърпа и отново търси подкрепата на бащата. И какви са изводите, които психолога си прави след срещата с детето? Детето преживява посттравматичен стрес и може да се съди, че детето живее в нехармонична семейна среда. Само да уточним, че Ичо е пастрока. Точно така.
Имаме и протокол от среща на социалните с детето, в който социалните описват абсолютно същия разказ на детето, какво му се е случило. И до там. Нали, получих след това едно направление да водя детето евентуално в ЦОП. Но никакви мерки не бяха предприети за реална закрила на детето от последващи случаи. И така няколко месеца по-късно дъщеря ми се прибра и ми сподели как преди няколко вечери тя е била водена в спешното, тъй като отново пастрока и една друга кака са я гледали и са се опитали да я вкарат да я изкъпят. Детето е отказало и след това е било издърпано от пастрока си за ръката, когато ръката по нейни думи се е изкривила. Сега от този амбулаторен лист, с който аз съм се здобил от окръжна болница, се вижда, че детето е било там в 12 без 15 през нощта за наместване на лакът, който е бил изваден. В деня, в който аз се здобих с амбулаторния лист, отидох при социалните във Варна, за да разговарям с тях. Дадох им да си направите копия на амбулаторния лист, като говорихме, че е време да се вземат някакви мерки и трябва да говорят на следващия ден и с детето, за да може детето да си каже какво му се е случило и да потвърдят информацията. Трябваше аз да заведа детето на следващия ден, но на следващия ден телефона през деня не се вдигаше. Обадиха ми се след обеда, малко преди края на работното време и ми беше обяснено, че не са имали възможност да осъществя срещата във въпросния ден. След което ми казват, че майката ще го заведе в петък, което беше 1 или 2 дни по-късно. Били се разбрали с нея. След това в петък среща отново не се осъществява, защото мисля, че майката била заета. Понеделник, ако не се бъркам, трябваше да има друга, която също не стана и така минават повече от 10 дни от деня, в който аз съм им занесъл амбулаторния лист. След 10 дни детето била заведено за разговор в присъствието на майката и 10 дни детето е обработвано и на него не му е позволено да казва какво се е случило наистина и нали се сещате вече какъв е изходът от цялата работа. Детето ми отново не беше защитено по никакъв начин. Единствено бяха накарали майката да си подаде заявление за ползване на социална услуга, за да могат да изтъкнат едва ли не фактите, че майката сама търси помощ, а не че реално има проблем с детето. И така до ден днешен дъщеря ми живее в присъствието на пастрока, който, както видяхте вече, 2 пъти е извършил посегателство върху нея. Благодаря ви. Благодаря и аз. 2 случая на насилие над дете, на които социалните във Варна не са обърнали внимание. 3 случай на насилие над дете. Само ще помоля озвучителя на БТА, искам да пуснем звук. Не знам дали от компютъра, ако пуснем, ще тръгне звука. Пуснете. VLC. Не съм незащитнито, както казах, че има неговия карбон. За съжаление. Не съм незащитнито, както казах, че има неговия карбон. Модулирали сме звука нарочно, това е психолога, който е слушал детето, за да не навредим на детето. Психолога, който е слушал, за съжаление няма да се чуе добре. Който слушва детето и който казва пред служителя на отдел закрила на детето, което е записано и в протокол, че детето е било насилвано от майка си, е бито в гърба. А тук има самото дете. Защо? Какво толкова това? Удреме. Тогава те удряме. Къде те удря? По гърба. Къде те удра? По гърба. Нарочно ли те удря? Какво иска? Мислиш ли? Нарочно ли те бие? Да. И детето сме го скрили нарочно. Това е друг случай отново от Варна, който детето казва пред социалните, че майка му го бие. И социалните не правят нищо. Нещо повече.
По този случай, аз съм ви го показвал това съдебно решение, по този случай има съдебно решение, в което съда казва, председателят на районния съд във Варна, Магдалена Давидова Янева, казва, че няма проблем детето да бъде настанено при родител насилник. Казвам ви всичките тези неща, за да разберете колко е ниско нивото на тези хора, които всъщност трябва да се грижат за бъдещето на нашите деца и трябва да защитават техните интереси и права. Оттам нататък, понеже започнах с това, т.е. в началото казах едно от нещата, които са 3 думи за моя случай, как се самопроверяват Агенцията за социално подпомагане и дирекциите за социално подпомагане. При мен ви показвам разследване на как се казва? Избягаме думичката, извинявам се. Разглеждане на мой сигнал на жалба, извършена проверка от инспектората към Агенция за социално подпомагане, който казва, социалните доклади до съда са изготвени при спазване на изискванията за изготвяне на социален доклад и служителите са действали съгласно правомощията си по Закона за закрила на детето. И след това по същия сигнал, който е подаден едновременно и в Държавната агенция за закрила на детето, Държавната агенция казва, установени са пропуски в работата по случая, за отстраняването на които на директора на ДСП е дадено задължително предписание, изпълнението на което ДАЗД ще проследи. Един от установените пропуски в хода на проверката е, че от изразените становища, респективно доклади по отнесените дела, не са ви предоставени. Тук долу е цитирана разпоредбата на 21.1.15 от Закона за закрила на детето. Значи, обърнете внимание, АСП покрива своите, защото си правят сами проверката, а Държавната агенция открива това. Държавната агенция още казва, че от направените констатации и изводи от страна на ДСП Варна са създадени предпоставки за нарушаване на правата на детето. Обърнете внимание, ДАЗД казва, че са създадени предпоставки за нарушаване на правата на детето, за отстраняването на които са издадени задължителни предписания. АСП обаче в същото време ни лукяли, ни лукминирсали. Ще се върна малко назад, защото при Любо има идентичен случай. Значи, по разпореждане на председателя на ДАЗД се извършиха 2 проверки. За отстраняване на установените проверки на директора е издадено задължително предписание, придружено с подробно методическо указание. Ако си мислите, че АСП са открили нарушения, жестоко се лъжете. Оттам нататък. Показвам ви становище, становище на... Нямам го тук, сега ще го изчита от документа, извинявайте, нямам го като картинка. Становище на Дирекция социално подпомагане Варна пред съда, защо не издават за нарушаващата, несъдействащата майка предписание задължително да предава детето в режим на лични отношения. Там се казва, че предаването на детето в режим на лични отношения има пожелателен характер. Не е задължително. Как беше? Това е в становището до съда, което и ти имаш. Обаче член 182 алинея 2 пише, че родител или сводник, това е наказателния кодекс, сродник, грешката е случайна, но вярна, родител или друг сродник, който не изпълни или по какъвто и да е начин осуети изпълнението на съдебно решение относно упражняване на родителски права и така нататък от 1 до 6 години. До 6 месеца. Така или иначе това е престъпление. Тоест, имаме някакви нарушения, имаме случаи, които наподобяват, преливам вече към Адриан, защото ще дам думата на адвокат Попов, случаи, които наподобяват Адриан, на които социалните не са взели абсолютно никакви
действия и не са направили никакви действия, за да предотвратят случките. Съобразно задълженията си, извинявай, твой език юридически е по-правилен, заповядай. Значи подобни пресконференции правим от 2021 година. Няма пресконференция, в която да не представим доказателства за системни злоупотреби, накърняващи правата на децата, често пъти съдържащи в себе си и престъпни деяния или на границата на престъпленията. Аз лично от 15 години предоставям такава информация на Агенция социално подпомагане. И може би така с положителна нотка ще кажа, че от есента на 24-та, когато вече се ангажира адвокатска колегия Пловдив, АСП обърна внимание на предоставената информация, защото вече има образувани и досъдебни производства за документни престъпления, извършващи се в ДСП Пловдив. Отделно от това, за съжаление, казвам с голяма доза съжаление, се случи и случая на Адриан, който привлече и вниманието на широката общественост и на медиите. Като изключим криминалния аспект на деянието, там също имаше, груби, нагли нарушения на дирекция социално подпомагане. И за пример ще дам как за 10 минути в едно пряко предаване по Нова телевизия, за което благодаря на Благой Бекриев, на въпроса на какво правно основание не допускат бащата до това дете. И Надя Танева, която към момента е дисциплинарно уволнена като директор на ДСП Пловдив, но тогава беше на длъжността директор АСП, вероятно им оказа и детето беше върнато след 2 дни на бащата. При положение, че има протоколи с участието на Гергана Тошкова, една друга знатна фигура в ДСП Пловдив, тя е юрисконсулт, която обясняваше на бащата на Адриан как ще го проучват 6 месеца преди да му го върнат. Аз се оказа, че можело и за 2 дни да го върнат. Сега тук парадоксите са много. Установи се в Пловдив документни престъпления с фалшифицирани подписи на граждани. Установиха се системно не спазване на нормативната уредба и методическите указания, на методиките и отделно от това на методически указания, издавани от Държавна агенция за закрила на детето, по подобие на това, което цитира Стефан, които не са спазвани. Всичко това може би беше събрано в един сериозен куп и изпратено през адвокатска колегия Пловдив и породи някакъв ефект. И надявам се сегашния министър на Социалното министерство, господин Гоцанов, да обърне достатъчно внимание на тези обстоятелства и да продължи тази насока на работа в положителен аспект, защото в момента какво се получава? Надя Танева е отстранена от работа дисциплинарно, тече производството по обжалване. Тя се обжалва заповедта с така една много сериозна подкрепа от същите социални работници, които са извършили тези закононарушения, а пък продължава да бъде директор на дирекция социално подпомагане Пловдив, неин заместник, който е част от всичките тези злоупотреби. Така че апелът ми е към господин Гоцанов в качеството му на министър да обърне сериозно внимание на кадровата политика. Не е въпросът да отстраним единия нарушител и да го замести другия нарушител. Нали? Системата трябва да се накара да работи правилно. Защото голяма част от социалните работници имат желание да работят, но се оправдават с ръководството. Такива обаче, които нямат желание да работят, като Стефка Гератлиева, Момчил Куков и други подобни, са точно елемент от злоупотребите, заради които беше отстранена Танева като функция на неупражнение управленски контрол. И поради системното натрупване на злоупотреби и безсилието на много граждани, не само в Пловдив, а и в цялата страна, действително някои от тях се принуждават да ги записват, за да може да се докаже системните груби закононарушения. Така направи и Влади, за което сега търпи негативи и аз апелирам неговата смелост, тъй като Стефка Гератлиева и Анелия Дернева са пословични в това, което правят. Даже мога да дам много брутални доказателства, конкретно за всеки един в Пловдив. В същото време Влади бива съден за това, че ги е записал. Да, записвани са и вероятно ще бъдат продължавани записвани. Аз също съм го правил и доказах пред АСП, съответно, нали, тогава това беше преди 10 години, как една социална работничка заяви защо е излъгала в съда. Записа още го паза, някой ако иска може да го чуе. Казва, аз така съм преценила. И директно си излъга в съда. Така че, когато някой грубо погазва
законите и интересите на децата, не може и е, как да кажа, унизително е да твърди, че били накърнени неговите права. В интерес на истината, тогава, когато аз записах лично Ненка Чернокова, има табела в ДСП Пловдив, че хората не бивало да ги запишат, защото нарушали Конституцията член 32. Само че член 14 от Конституцията казва, че държавата е длъжна да закриля децата и семейство. И аз ви питам сега, кое по-сериозно благо е нарушено? Това да запишеш Стефка Гератлиева как се държи нагло или да докажеш злоупотребата й срещу едно дете. Много може да се говори по темата. Вчера последния документ е така, просто блиц го нося, защото няма случай, по който да бъда потърсен, да не се установи нарушение. Абсолютно брутално документално нарушение. Примерно на 13 март на един мой клиент му изпращат протокол от преглед, в който той трябва да участва, само че тук няма негови подписи, няма подпис на детето, няма подпис на майката, който изготвя на 12 март. След като се изготви прегледа, господин Момчил Куков, той също е пословичен, който 3 години не може да обясни по този случай какво е правил, защото лично ходих да чета досието на това дете. На същия 12 март изготвя план, в който съобразно закона и методика трябва да участват всички страни. И това не е станало. Куков си го е разписал, заверил му го е съгласувал началник отдел Вероника Гаро Бояндорян, която беше заместник на Надя Танева и смея да твърда така в кавички съучастник на всички нарушения, които са ставали в ДСП Пловдив. И всичко това нещо се праща на този човек по почта и той се чуди какво да прави. Е такова поведение, надявам се Агенция социално подпомагане да се сезира, защото това е абсолютно нарушение, е причината нищо да не се случва в продължение на години и социалните, както каза Стефан в началото, просто катализират все повече конфликт. И когато отиде някой с оплакване, на следващото оплакване, примерно на следващата среща, му казват, ами трябва да ползвате социална услуга. Между другото, тук за случая на господин Кузманов, парадоксалното е, че 3 или 4 пъти са му вършвали една и съща програма за консултиране и информиране, което предполагам е вършване на всички вас. Което след първия път вече е абсолютно неадекватно подобно поведение. Това е в, какво да ви кажа, системно проявяващо се бездействие, злоупотреби. И другия аспект, който засегна Стефан, който сме коментирали от много години, когато някой от тези граждани тук, като родител, какъвто съм и бил и аз, подаде жалба в АСП, какво се случва? АСП не могат да ангажират инспектората за всяка една жалба, защото те вероятно са много, но възлагат по линия на вътрешно-ведомствения контрол на регионалната дирекция социално подпомагане, която е съответна за областта. Обаче какво се случва? Натъкнахме се на няколко случая, и аз мисля, че са масова практика, в които регионална дирекция социално подпомагане писменно, и това е доказуемо, и изисква информация от този, който трябва да бъде проверен. И ако ние пуснем жалба срещу Стефка Гератлиева във връзка с някое дело, за което държавата е осъдена поради нейното поведение, и я питаме АСП да извърши проверка за нарушение, регионалната дирекция казва на началника на Стефка Гератлиева, предоставете ни информация. А началника на Стефка Гератлиева е заверил всички документи като ръководен служител. И се получава абсолютно порочната практика, едва ли не, извършителя на нарушението да предоставя информация за собствените си злоупотреби. Искрено се надявам господин Гоцанов да чува това нещо, защото това струва на държавата милиони. Преекспонирайки рисковете за децата чрез бездействието, се точат безсмислени милиони за неадекватни социални услуги. Другия аспект, на който искам да обърна внимание, има си определени методики и нормативно разписани действия при предоставянето на социална услуга. Не може Стефка Гератлиева да отиде да каже на Владимир Ненов или на някой друг, а вие трябва да ползвате социална услуга. И той казва, добре, за какво ще правим с тази социална услуга? Ами така трябва. За да се предостави социална услуга, трябва да има анализ. Отговори на сигнала на Владо Ненов от 12 марта. Анализ на постъпилата информация и оценка на риска. Такова нещо няма. Почти в никой край на сигнала. Почти в никой сигнал няма адекватна аналитична информация. Вижте точка 10. Това е бланка за отработване, за социален доклад по отработване на сигнал. В точка 10 пише анализ на постъпилата информация.
Анализ няма. Аналитичен момент в работата на Гератлиева, на Куков или на други няма. След като не си извел изводите от постъпилата информация, как ще дадеш ти алгоритъм за решението на проблема на тия хора? В случая на господин Кузманов, казвам, това е последният случай, който е стигнал до мен, не е единствени. Според Куков няма рискове, няма ясна визия какво да се прави, но той отваря случай на дете в риск, ангажира социални услуги, които плащаме всички ние като данъкоплатци, и това нещо се точи 3 години. Представете си какво плащаме всички ние, не за да се решават проблемите, а за да се катализират още повече. И когато човек безсилието си, за да докаже злоупотребите им, направи нещо, първо за да се защити, след това да ги докаже, той бива упрекван, че нарушавал Конституцията. Мога да дам още конкретни примери във връзка с ДСП Пловдив при, така ще го нарича условно, 18 или 20 годишното царуване на госпожа Надя Танева, която обясняваше по медиите наляво и надясно след уволнението и че нямало никакви нарушения. Разбира се, аз предоставих не коментари, а конкретни документи за такива нарушения. И другия парадокс, така ще отворя една скоба, е, че съдия, който е установявал нарушенията на Танева, в момента му се е паднало делото за дисциплинарното уволнение. Да се надяваме, че този съдия ще вземе едно обективно решение, защото действително злоупотреби има страшно много. И за всичко това нещо цената се плаща от децата. Имало е случаи, във връзка с записите го казвам, граждани, които, както записа, който Владо е качил, е публичен, може да се види, който иска да се спази нормативната уредба, прави конкретни искания, първо да не бъдат отразени в протокола и на следващото място социалните да викат полиция, че се бил държал агресивно или че им нарушавал правата, или както беше в случая срещу мен, и Надя Танева ги беше в кавички да кажа мотивирала, всички срещу които бях констатирал нарушения с съдебни актове, при един случай за грубо погазване правата на гражданин и недопускането на граждани с адвокат, какъвто бях аз тогава, всички те да пишат докладни срещу мене. Разбира се, това не остана без последици. Адвокатска колегия Пловдив изрази много ясно и категорично становище от събраните доказателства, защото тя, Надя Танева, толкова са и възможности, даже беше записала. Аз казах, добре, ако ще ме гоните от среща, напишете го в протокола пред 20 човека. И това нарушение на закона за адвокатурата и Конституцията се доказа. Съответно беше уведомена Министерството и съответно нищо не се случи. Апела, който отправи адвокатска колегия Пловдив за такова нарушение, остана без последици. И така се изгражда едно системно чувство за безнаказаност у социални работници, голяма част от които, не искам да обидя никой, но ще дам пак за пример Куков и Гератлиева, капацитета им професионалния не позволява според мен да я вършат тази работа. Още повече, системно нарушенията им и обективната неадекватност в работа им е установена в съдебни актове. Не може при един случай преди години Стефка Гератлиева да не може да обясни 6 месеца, половината уикенди, 2 деца, които са били настанени в дом, къде са били. Нали се сещате, че това тогава бяха деца мисля 10 на 12 години, могат да станат елемент на криминалната статистика, могат да станат обект на престъпление. И когато изкарахме тези доказателства в съда, съдийката се стъписа. Доставчика на услугата, който трябва да бъде контролиран по смисъл на член 21 от Закона за закрила на детето, в случая беше Стефка Гератлиева, не може да обясни, да докаже тези деца, след като са напускали институцията, половината уикенди на 6 месеца, къде са били. Така че такива системни злоупотреби има страшно много. Последният брутален случай беше пак в Пловдив. Дете е отнето от родителите заради твърдение за насилие. 11 дни не беше посещавало училище. Разбира се, административният съд отмени заповедта, само че тези 11 дни, когато това дете не е посещавало училище и е било в някакъв дом, какво се случва с това дете? Те сами го поставят в риск от падане от образователната система. Съответно, отново няма последици, няма санкциониране, единствено Танева. Аз се надявам АСП да извършат адекватни и сериозни проверки
и да установят и конкретните нарушения на социалните работници. То е ясно, че Танева не упражнява контрол, щом съда отменя актовете им, но въпросът е, че и тези като Гера Тлиева, Куков, Дернева, Бояндорян, Цонка Кечева, мога да говоря много и конкретно, тяхните нарушения при изпълнение на служебните им задължения трябва да бъдат констатирани. В момента казах по повод едно досъдебно производство за фалшиви подписи, пак с участието по случай на Дернева и Тошкова, за документно престъпление образувано досъдебното, постъпили са и допълнителни материали по другите случаи, които посочихме в сигнала от адвокатската колегия и предстои изключително много работа и аз се надявам наблюдаващия прокурор от районна прокуратура Пловдив да разпредели работата на повече служители, за да може действително да се установи какво точно се е случвало. Недопустимо е, по смисъла на закона, деца да бъдат продължение на години обекти на закрила или в риск, при положение, че имат в повечето случаи здрави, читави родители и Дернева, примерно, или Гера Тлиева да пише "Вземете се, разберете, ние не сме съд". Това е абсолютно безумие и наглост. Аз мисля, че пресконференциите ще продължат, ще продължим да вадим такива доказателства, докато ги има и докато някой не предприеме адекватни действия по случая. Благодаря, господин адвокат Попов. Аз само искам да обобщя, обаче, понеже той почна с имената и тук говорим за случаи от Пловдив и от Варна, искам да обобщя двете имена от Варна, които носят отговорност за повечето от случаи, включително и за някои от тук представените. Юрисконсулта на дирекция социално подпомагане Варна Елизабета Тодорова Смъркова и директора на дирекцията Христина Димитрова са хората, които в повечето случаи, които ви изтъкнахме във Варна, повтарям, тук ви изтъкнахме 3 случая на деца, които са били насилвани и спрямо които социалните не само не са предприели някакво съдействие и мерки, действия да прекратят това насилие, ами са покрили насилието. В моя случай Елизабета Тодорова Смъркова беше обучавала, преди майката да подаде молба за родителски права, беше обучавала малкия ми син, тогава на 10 години, как да се държи в съда, за да може майката да спечели. И след като детето ми го каза това нещо през октомври, и аз го повдигнах на въпрос пред социалните, майката престана да ми дава детето. Аз 6 месеца не съм се виждал едното дете, вече 2 месеца другото дете. Защото децата дават информация и докато не завършат делата, това не е само моя случай, това е практика друга на социалните, докато не завърши моя случай в съда, т.е. докато нямаме съдебно решение, аз най-вероятно няма да си виждам децата. И двете имена, които си позволих да кажа от Варна, Елизабета Смъркова и Христина Димитрова, са дадени на Комисията за противодействие на корупцията и срещу тях се водят преписки в момента за доказване на тези неща, които аз ви казах. Още един път искам да опитам да обобщя в тази минута и половина, която ни остава. Имаме следната ситуация. Цитирам ви решение на Европейския съд за правата на човека. Властите не са действали с особено старание и не са успели да предприемат всички разумно очаквани мерки. Това е поведението на държавата в лицето на социални служби, Агенция за закрила на детето, съдебни изпълнители, полиция и прокуратура по отношение на баща, лишен от контакти с детето си. Държавата има позитивно задължение да осигури на лицата зачитане на правото им на семейен живот. Същината на това се свежда до това, че отношенията между родители и деца са защитени от член 8 на Европейската конвенция за защита правата на човека и невъзможността на децата да поддържат тези отношения изисква действия от властите. От националните власти се очаква да предприемат всички необходими мерки, така че да не се възпрепятства осъществяването на вече определен режим на лични контакти. Това е цитат от решение 101 на ВКС от февруари 25 година за сведение на социалните. Още един път, ужасяващи нарушения, прикриване на насилие, неща, които вместо да изпълняват основната си функция, ДСП правят напук и напротив и прикриват и защитават и така нататък. И по този начин
нарушават основното нещо, и Влади го каза, и всички говорещи, правата на децата. Обръщаме се тук присъстващите и от името на асоциацията, и от името на Гласа на бащите към министър Гуцанов да чуе какво говорим и да направи необходимото, ако може, за да се случва така, че децата ни да страдат. Считаме, че това, което се случва с българските деца, цифрата, с която започнах, 550 хиляди деца, тази цифра, повтарям, е от НСИ и е потвърдена от НПО сектора, са в риск. И това е проблем на националната сигурност. Това са почти половината деца на България. Благодарим ви за вниманието. Продължаваме. Бог да пази децата на България. Благодарим. Благодаря.